Добре. Айде в центъра на Банско. Гледам там украсяват телхата. Преди малко обядвахме. Музей Никола Вапцаров. Обядахме късно към 2 часа, защото дойдохме днеска и се настанихме и излязахме да хапнем за обяд. Между другото сме с закуска и вечеря в самия хотел Friends. Хотела се казва Friends. Няма още много хора. Да. Доближа да видите елхата. Те в момента украсяват. Тук също табелата? Да. Ето е табелата на Банско. Преди малко пуснахме едно тото. Един път в годината. Иначе не съм много по тези работи. Не, че не познавам на сделка и не колко ще спечелят и коя кутия ще падне. Е там нагоре църквата, където бяхме влезли. Паметник. Е там горе има един дядо Мраз, който чака, може би привиква клиенти, така мисля, не знам. Сладка царевица. Това май е дискотека. Преди малко си измахме едни сувенирчета, но мисля да взема още едно или две, едно за майка. О, телевизия ли е това? Снимат някои, може би. Или се подготвят да снимат. Да. Това е началното училище. Него са го украсили. Ето е църквата. Вътре се влиза. Ние сме влизали вече. Искахме да влезем до Мол 4, обаче е затворено. Фалирало ли е, затворено ли е, не мога да ви кажа, но това е положението. Ще се поразкараме още малко и ще хапнем за обед. Качихме се до ски зоната. Ето да ви покажа. Между другото, в хотела, в който сме 11:37, ще хапнем нещо към 12:01 часа. Ние сме с закуска и вечеря. Ето ски зоната горе. Но тъй като те първо почва сезона, те първо ще идват туристи в нашия хотел за празника на студентите. Има много резервации, така ни казаха. Днеска е 5 декември. Ние дойдохме вчера. Закуската и вечерята са много добри. Много сме доволни. Ето. Този път не съм снимала много, тъй като съм ви снимала предостатъчно предни години. Вижте какви магничета си взехме в Банско. Този с звездичката, снежинката е за подарък, а този е за вкъщи, за хладилника. Много ми харесаха. Този приятелят го избра, пък този аз го избрах. Между другото имам и подарък за Коледа и по повод, че се познаваме с моя приятел от 20 години. Имам подарък, телефон, сега от него снимам в момента. Ще ви покажа кутията друг път. Харесвала съм си един кожен кълъв с захлопачи отгоре, магнитно закопчаване. Естествена кожа, мисля да си го поръчам, защото екрана е по-голям на предишния ми телефон и малко ме е страх да не го
почупя някъде, особено, примерно, като го слагам в чантата и мисля да му взема едно кълъвче. Сега си допивам кафето. Днеска се прибрахме от Банско. Си оправя багажа и опомисля да готвя една мусака. Днеска си почина. Хапнахме. И така пуснали сме тук и оттатъка да се затопли. Оттатъка парното. Конвектор. Че е малко хладно. Между другото и навънка заваля сняг. Като се прибрахме от Банско към София, заваля сняг насам. Там бая дъжд переше, но най-вероятно и там ще го бъде на сняг. Ето е кутията. Закупен от Техномаркет Ring Mall за 439 лева. Модел е Redmi Note 13 Pro и пред мен беше Redmi 8. Купуван преди 2 години, нещо 3, не знам точно, не мога да кажа. Той беше пак за декември месец, като за подарък. Между другото, вижте каква камера. Просто е върха 200 MP. Значи може да влезете да прочетете за модела. Да ви кажа, определено, даже според мен би трябвало да струва повече този телефон, но за това, което предлага, е много добър. Екрана е по-голям от предишния ми, 6, нещо беше, сега не помня. Даже набързо прочетах екстрите, като цяло е много добър телефона. Очудващо за тая цена, не знам, според мен такъв телефон трябва да струва повече, но те си знаят. Потърсих си кълъвче, приятела ми той потърси, нали, защото му казах, че екрана е доста голям за... Трябва да го слагам на една страна вътре в чантата, защото е висок и по-голям такъв. И няма да стане без кълъв. И харесахме един много добър, естествена кожа, като го поръчаме и като дойде ще ви го покажа. С магнитно закопчаване така отгоре. Също като поставка може на една страна да се поставя така телефона да седи. Определено и хендмейд направен. Та него гледах и него си харесах. Също има много мелодии. Много мелодии, от които да си избирате. Малко ала китайски стил, ала турски стил, не знам, ала индийски стил, може би. Всякакви варианти, естествено и такива английски, нали, американски има, но мелодии има много. Също като картинки, определено картинки, които се предлагат са пак в стил китайски с дракони, с момиченца. Има такива природа, животни има, но музиката, която предлагат от самия телефон е много. За сега това е най-хубавият телефон, който съм имала. Като екстри. Снимките ги прави много по-хубави, много повече, как се казва, екстри да се водят там. За самите снимки, които можеш да правиш, ефекти, там разни редакции по тях. Екранът е по-голям, по-удобен за гледане, паметта е голяма. Да, паметта е много голяма, между другото. Това забравих да го кажа. Къде беше? Гледайте. Ето. И допълнителна памет може да се слага, между другото. А пък за зарядното, какво да ви кажа? Ето го зарядното. Това е турбозарядно. Така пише. Турбозареждане. Зарежда за 45 минути най-много. Даже може би така пише, но много бързо зарежда. И предния беше с бързо зареждане, но този с още по-бързо зареждане. Да се обърне и телефона, нали, като не го ползваш, много по-бързо се зарежда. И батерията, мисля, че беше 5000. Така че, определено, много ми хареса телефона и ще си го ползвам. С кеф. Също докато бяхме в Банско, доста ги ползвах тези слушалки, които ми подари. Значи, след като там какво си ползвал, прибираше вътре и то се зарежда от самото кълъвче и ми е останало 61% при положение, че го вземах на 80 и няколко процента. И го ползвах, да ви кажа, бая, тъй като докато слушам нещо на телефона,
слагах тези слушалки, да не му преча на него, да вземем да не си пречам, затова ги вземах, но и мога да кажа, те са много издръжливи и ми харесват. И от тези съм доволна. Аз модела ви го показах, кой беше, сега аз не го помня. Кутийката ви я бях показала. Аз също и този клин, който бях ви показала лятото в едно видео, бях си го взела с камилска вълна, ако се сещате. Сега, който ме следи, предполагам, че се сеща. И с едни чорапки такива. Много топли чорапки, пак камилска и какво беше, и норка ли бяха. С тях си поръчах един бански и един клин, който съдържа също някакъв процент камилска вълна. Да ви кажа, сега бях само с него навсякъде в Банско и май до сега съм нямала нещо, което да ми топли повече от него, така че евентуално бих си вземала още един. И видях, че предлагат там в този сайт и клинчета за вкъщи, такива термоклинчета, някакви топли клинчета, евентуално някой друг чорап мога да си взема още допълнително, ще видя още какво. И какво между другото също, сега се сетих, заснех малко и от Разлог, тъй като той се намира на 6 км от Банско и като се тръгвах, минахме оттам. Ние бяхме за 2 вечери в Банско. Ресторанта аз ви споменах във видеото, Friends се казва, закуска и вечеря осигурени към цената. Беше намален от 85 на 50 лева на човек за нощувката с яденето, включеното. Яденето сме много доволни. Бяхме там за 5 и 6 нощувка, като на 6 вечерата, Никол ден също, за Никол ден бяхме там. И на 7 се прибрахме. И тъмън се прибираме по пътя, и нагоре заминават доста коли, явно за студентския празник. И решихме да минем през Разлог, обаче, тъй като валеше дъжд и само минахме оттам, само ще ви покажа, тъй като нямаше как да слезем. Аз имах чадър, ама той нямаше чадър и щяхме да се намокрим и то няма да ти е кеф да обикаляш, да разглеждаш. Както и да е, много малък град, не сме изпуснали, така да се каже, кой знае какво, но беше хубаво така да направим един тигел и оттам да се запишем, че там сме ходили. Дали бихме повторили този хотел, вие може да го намерите, Този път не съм снимала вътре стаята. Накрая се сетиха, но пък не ми се снимаше. И като цяло Банско не съм снимала кой знае колко много, защото вече съм правила видеа, там сме ходили и чак толкова много вече не ми се снимаше. И така. Дава Transformers, между другото, в момента гледам Transformers. Дойде ми кълфа и моят приятел си прочита един код за неговия телефон. Той неговия е нов. Ето го, естествена кожа. Това нещо беше вътре, опакована отгоре и отделно с тази турбичка. Ето и модела е написано отгоре. От Optim Solutions. Поръчване от EMAG. Малко от доставката закъсня, но те си го бяха пратили на време, но от куриерската фирма се забавиха. Естествена кожа струва 35 лева и се заслужава парите. Преди малко го пробвахме да го сложим вътре. Направо се залепна, много добре е направен. 2 места, примерно за лична карта или за банкова карта. И отделно тук отвътре може да слагате и парички. Тук има като джобче. Де факто той е като хем кълъв, хем портфел. Само стотинки не може да си вземете, но като цяло пари, лична карта е телефона. И ключовете, чадър, чанта и аз. Ето го. Отзад, може да се слага както на това. Ето така. На една страна. Как се пада? Сега не съм го сложила, то трябва малко да са на една страна да си усагате, да си гледате, като поставка. Както и на таблета. С магнитно закопчаване. Въобще по описанието, което четах, пише много хубави неща. Кълъв, дори да има някакви леки наранявания, тъй като естествена кожа са възстановявали сами, нещо такова пише. Имаше и кафяв цвят. Наистина много хубав кафяв цвят, само че тъй като възнамерявам да си взема едно ново портмоне, което да е също естествена кожа и се чудя между черно и червено. Някак си и кафявото, ако е
Нали, черно и черно, нали, да. Или червено и черно, нали, да си ги нося едновременно, да, но кафялото някакси, пък им да знам, можеше и по-лесно да се цапа и се отказах. Въпреки, че от тях мисля, че бяха останали, тъй като моят модел е 4G, нали, има значение 4G, 5G, клъфите са различни, беше останал само един кафяв, но въпреки това си поръчах от този тип портфел с клъф. Хора, да ви се похваля, имам си нов, не че съм имала до сега, тиган за палачинки. Много исках, отдавна исках. Ето на тази марка, Premium Dark Brown. Стават и за индукционни котлони и диаметъра е 24 см. Сега ще го отворя, ето я. Значи кафявата гама е. Ето и дръжката много хубаво изглежда отзад. Сега ще премахна това нещо. Хоп, ето го. Значи пише да не се използват, знаете, метални, такива остри предмети при миене и при обръщане, не само пластмаса и дърво, това е ясно. Ето го отзад. Изглежда много хубаво и е много така, мога да кажа, че е тежък. Тежичък е. Но важното е да върши работа. Да, ще видим скоро кога ще си направя едни палачинки. Току-що се прибрахме от мола, днеска е събота, слънчево. Измихме и колата на автомивка на връщане. От литлито си взех нещо, което ми свършваше, имах нужда. Предната ми беше с лайм и какво беше там още, жълтия вариант и джинджер. Този път взех тази с чилс матча. Не знам какво е точно. Искам да пробвам тази. Третия вариант е с грейпфрут, но сега си взех тази. Една боя, естествено, аз ползвам тези. Вие знаете, без амониачните. Имам една половинка, която ще сложа в корените, но нека да имам и една за после. И исках да пробвам на билка тези шампуани, тъй като ми се струва, че на определени места кожата ми сякаш се бели. И може би е парахут. Не съм сигурна. Ще го пробвам този шампуан на билка. Значи, това струва 3,99, 3,59, а това е 4,59. Сега ще ви кажа шампуанчето какво съдържа. 5 билки алоe вера, знам, че е хубаво за скалпа, жиловлек, копривата е хубаво за скалпа, репе и мирта. Успокоява раздразнен скалп и силно редуцира отделяне на пархут. Има бадемово масло и октопирокс. Намалява пархута, защитава. 200 мл. Сега ще ви покажа и още нещо си вземах. Като цяло, не знам, не си харесах много. Пробвах 3 блузи, но нещо не се харесах с тях. От Елси Лайки, като ще взех една турбичка, тя са на 40 стотинки, ако нямате. Аз мисля, че не си бях взела този път. Си харесах ето тези, чакайте всъщност, не ги качвам горе. Ето тези чехлички бяха намалени. Цената е, сега ще ви кажа, намалени, колко намалени да са. От 17 на 13 лева намалени. Турция. Но са много удобни, мекички, много сладки, симпатични. Ето вижте ги за зайчки. Преди малко ги обух. Мекички, сладурски. Тъй като тези малко ми се поизносиха. Тия са на Викторията. Виктория Секрет с тези. Не, че са скъсани, но исках още едни да си взема. Ето ги от това какво представляват. Меки сладки меченца. Пробвах още 3 бузи от Тера Нова и от Лайки, като пробвах бузи, но да ви кажа честно, нещо, не знам, кафяв цвят пробвах, който беше много светъл, па на мен много светло кафяв, сякаш не ми хареса, по-скоро тъмно кафяв. И една черна с блестящи нишки, тя пък някакси, не знам, не ми хареса как си. Тъй като цяло не съм обикаляла много, хапнахме горе. Изядах една салата с сьомга. Ядахме един десерт, който беше много сладък. Моя приятел яди киноа с зелен боб, грах, царевица, сьомга с някакъв сос. Той даже не изяди цялото. Аз хапнах и от неговото.
Пък моята салата с сьомга беше с сос много хубав. Зелена салата, чери доматите имаше вътре, зелени чушки имаше вътре, друго не мога да се сетя кой имаше. Но беше много хубаво. И аз почти цялата и аз си изядах. Но той неговото не яди много. Аз се питах от кинолата, малко ми е странно. Аз не съм свикнала да ям кинола. Даже не знам точно какво представлява това нещо. Нали? На вид го видях, ама на вкус не ми хареса. Но десерта беше много хубав и много сладък. И в мола беше пълно, да ви се оплача. Пълно гъс до гъс. Значи навънка колите, че вътре беше пълно долу в паркингите. Почти. И там тръгнал да се запълва. Плюс горе, където се закусва. И там пълно. Луди хора, уж нямат пари, обаче и хем скоро не сме ходили. Обаче пълно. А сега да ви покажа какъв чадър си взех. Не, че нямам чадъри, имам чадъри, обаче са дълги. Ще ви покажа разликата. Ето. Верно малко по-широк е, нали? В тази част. Но пък много по-къси се събира и в раничката ми, и в чантата ми се събира. Сега ще го разпъня да ви го покажа. Поръчване от Емак. Струва 34 лева някъде, без доставката. Ето това представлява чадъра разпъна. Тук има някакъв, което се пада в предната част. Претатор нещо си пише. Пише, че картината е нещо от рода пастелна картина, нали, от този род, нали, малко по-размазана, така изглежда. По принцип цветове не съм гледала. От тези, които са най-късти, около 15 см, този е 15 см. Имаш още един-два вида, обаче отвънка бяха златисти и се отказах и реших да е този. А отдолу е черен. Водят го с че има SPF 50, може би това черното всъщност отдолу. Самата материя е много тънка и мисля, че ще изсъхва много бързо. Не помня пише ли дали изсъхва бързо, но аз всъщност гледах главното да е къс, да мога да си го вземам навсякъде, защото и тези, как се водят, скици, мици, не знам, са спици, не знам как се водят, са от фибростъкло, уж издържали на вятър и отделно е много, много лек. И всъщност се сгъва, чакайте да ви покажа, се сгъва един път в повече от този други, затова всъщност е и по-дебел. Идеята ми, нали ви казах, е да се събира и да са много лекчък, като перце. И много давна си търсих по магазините, гледах. Просто аз лично не видях. Сега може и да имало такива, нали? Но аз лично не видях и реших да погледам в Емак и си поръчах този. Изгледах всичките чадъри, но в крайна сметка избрах да е този. Да ви кажа, харесва ми. И вече, когато имам съмнение за дъжд, ще си го вземам, защото много пъти, ето примерно този чадър, няма да го взема, защото е дълъг. Защо? Защото не се побира никъде и трябва да го носа. А мен не ми се носят чадъри. И така ме изненадват някой път. Времето ми изненадва и ми бъхтиса. Здравейте, приятели! Пристигна дългоочакваната поръчка. Казвам дългоочаквана от Емак, от намаленията Crazy Days, луда работа, тъй като от понеделник я чакам, а днеска чак четвъртък пристигна. Преди обяд, да, към 11 часа. Сега ще ви покажа много по едно нещата и главно заради какво поръчах самата поръчка, защо я направих. Ето този свещник, който е за украса, тук за масата и тази, който беше намален, нали? Тази тенджерка с капак събира 2,6 литра течност, стейнлес стил пот. Точно такъв размер исках, по-малкия вариант, аз по-голям имам. Също бомбонерата си я бях харесала отдавна. Единствено само тя не е намалена, тя струваше 5 лева. Свещника от 20 няколко на 15 лева. Имаше и друг вариант, но и другия и този вариант се изчерпаха. Да ви кажа, няма ги вече. В смисъл, не знам дали ще ги зареждат. Това беше от 20 няколко на 16 лева и тези купички
на които съм измислила предназначение. Бяха от 12 лева някъде на 6 лева. Мисля, че бяха 6 лева. Сега ще ви покажа свещника. Ето какво представлява свещника. Това са 4 чашки, различни размери, цветове, формички и една елхичка. Другия вариант беше с самата дървена поставка. Подносчето всъщност беше светло кафяло и вместо елхичката имаше дървено еленче. Еленчето също ми хареса, но тъй като поставката беше светла и се отказах. Изчерпани са и двата модела. Така, тази чашка се загледах, че звездичката е дървена. Мислех, че е пластмаса нещо, но е дърво. А самата елхичка има, виждате, тук има някаква лента, светодиоди. Сега ще ви я включа да видите как свети. Ето я. Сега си я представете, деца вика на барова обстановка. Вечер само телевизора примерно работи, кружката е угасена, тъмничко и оп, елхичката свети. Много ми хареса. Това нещо, определено, като го видях, викам, това нещо трябва да сложи на... Тази украса трябва да се сложи на масата. Ето е бомбонierата, малко по-голяма. Но не отдавна я гледам. И викам, така или ще правя поръчка да си я взема и нея. Ето какво представлява. Сега ще измия отстрани. Не е висока, но пък е по-широка. Не събира доста бомбони. Па може да слагате каквото си искате, ако ви кажа. И ядки си слагате. Който каквото иска да се слага. Отгоре има капак, няма да се праши. Какво друго? Ами, това е, мисля, че преди малко наготвих една супичка. Тези не знам дали да ви ги показвам, дали ще си ви интересни. Ето какво представляват. Различни размери, плътно се затварят. Ето. Те се водят детски, но всъщност те може да се използват. Само капачето отгоре е, нали, и различни цветове са, но са много хубави. Пък и много ефтини. Така че без пари. Отворих я да я видите какво представлява. Много е хубаво. А и самия капак е много удобен. Този, които са по този начин, е по-удобен да ви кажа. Според мен да е по-удобен, отколкото които са с кръгче отгоре да се хващат. Това просто си е много удобно. Много хубаво.